Започва провеждането на организираните преходи в планината. Това съобщават от дирекция на природен парк Врачански Балкан. След едногодишна пауза заради COVID-пандемията, тези организирани мероприятия бяха преустановени. Тази година първата дестинация е до най-високия непостоянен водопад на Балканския полуостров Скакля. От тук тръгва групата с квалифициран водач. Това, което сме така подготвили като малко по-различно за нашите туристи е, че ще импровизираме на места, като идеята е, освен всичко това, което виждат всеки път, когато минават по тези пътеки, тъй като те наистина са достатъчно популярни и доста хора ги посещават, винаги биха могли да видят нещо по-различно, което до сега им е обягвало по някакъв начин. Препоръчителната възрастова граница при децата е над 7 годишна възраст и да са с придружител. Важно е туристите да се подготвят добре за прехода, отбелязва Антонов. Много е важно да са с удобни обувки. Туристически обувки, дълъг панталон, не къс, естествено. Препоръчваме на туристите си носят дъждобран. Много е важно храна и вода. Водата свършва много бързо във Врачански Балкан. Другото, което е важно да ги посъветваме, ако могат да си направят планинска застраховка. Смятаме, че е изключително важно и надявам се всичките туристи, които така дойдат от начало с нас, ще успеем ги запазим и за по-нататък, тъй като през целия сезон сме подготвили нови неща, различни, за всеки по нещо, всеки ще има какво да види. Преходът стартира тази неделя в 8:30 часа от природозащитен център Натура, като цената за възрастен е 3 лева, а за дете 2 лева. В програмата за месец май и юни са предвидени преходи до водопад Богов камък, както и участие в традиционния поход на 2 юни до паметника на Околчица.